Здравейте! Днес ще отворим това покемон пликче с гарантирана рядка карта. Добре. Отваряме от тук, защото много искам да се пази изненада. Добре. Махаме кода. Така. Първото нещо, което имаме е Мел Метал. Доста готин. Интересен енерджи, който струва нещо. Раймон, Лута, Гръмбин, Фаром, Азуарио. Тая си интересна. И тя също струва нещо. Не може да бъде! Не може да бъде! Хора, тук ще открих карта за над 50 лева. Това е една от най-значимите ми карти след една за 800 лева. Към печалбите ненужни карти ще са повечето, но 3 от тях са скъпи. Тази струва 56 лева. 50 стотинки и 2 лева. 58 лева и 50 стотинки! Гарантирано с рядка карта. Казвам ви, това е нещо. Добре, сега като за бонус ще разгледаме Супер Марио Киндер. Тук има вероятно за редкия по Марио ключодържател. Добре. Яйце номер 1. Успявам да открия фигурка на Пауърът, който е доста рядък. Като за първа фигурка е супер и честно казвам не е като Хари Потърите, които честно казвам не ми харесват като Фънко Поп фигурки. Много хубави. Общата стойност беше 10 лева на тези карти. Излезе много хубаво. А скоро ще си взема и класьор. Да, знам. Семейно ви звучи, че аз нямам още класьор. Но скоро започнах да ги събирам и стана голям ентусиаст. Тия неща. Много са интересни. Мисля, че като красива карта мога да кажа, че ето тази. Много добри ефекти има. И все едно имаш цяла вселена затворена в едно. После за мен най-добрите са тия 5 карти. Най-много ми харесва тази, защото е най-скъпата. Гледайте само! Full Art. Често казвам, този Full Art мисля, че струва много пари. Ще струва някъде между 50 лева и нещо. Ще го видя после в някой шорт. Ще ви разкажа повече за улова ми днес. Но сега ще разгледаме картите, които струваха нещо. Специален енерджи, скъпя X и най-евтината е тази, която е на стойност 50 стотинки. Тази е 2 лева, тази е 50 лева. Горе-долу. Тази ще включа в бойното си тестезото 250 сила. Това е повече отколкото искам да са. Аз мисля, че имам и една карта с Power Million и сега ще я донеса. Мисля ги на ум.
Извинете за забавянето, но мисля в движение да ги правя. Вижте, 75 милиона! Тази карта трябва да бъде забранена. Всъщност 7 милиона и 500 хиляди. Пак се е доста. Ако някой ден участвам в турнира, ви обещавам, ще донеса тази карта и тази карта. Тази, ако ми се падне на шанс 1 на 60, ще бъде супер. Да ми се падне в перфектното ми бойно тесте и всичко да бъде тип-топ. И е много интересна. Като карта им давам 10 от 10 на тази, тая е 7 от 10 за дизайн, защото често казано, мисля, че всъщност като дизайн пак 10 от 10, защото човек са го направили много добре, пръстите му са, сам тук там се сливат очертанията, но тук малко физиономиката му е странна. Но като цяло тази карта е добра. Но тази най-много ми харесва. Моля, харесайте и се абонирайте за още такива неща. И ще откриваме все повече и повече супер редки карти на стойност 50 лева и подобни. До скоро!